перфектен случай не видяхме. Да. Всичко беше с усложнения, подводни камъни. На какъв принцип се подготвят пациентите? Имам предвид, защото в някои курсове докторите, които организират курсовете, си подготвят един перфектен случай, който се работи и който много рядко се случва в практиката. Затова питам, за да придобият вашите колеги представа на какъв принцип вие избирате самите случаи. Защото доколкото ние разбрахме, вие ги избирате от вашата практика. Да, точно. Планирате ги под опеката на доктор Бормов и на доцента и след това ги работите вие. Разбирам. Общо перфектен случай не видяхме. Да. Всичко беше с усложнения, подводни камъни, правихме случаи с водачи, където водача не пасна, съответно не правихме случаи с водачи после. На ръка предполагаме ли? Да, всичко на ръка. Доктор Бормов е изключителен специалист, без изобщо да пестя или да го превъзхвалявам. Виждам, че според мен за него няма хирургично нерешима ситуация, каквато е форма. Успява да се справи, най-хубавото е, че той не крие много водещи курсове съм забелязал, че си крият до някаква степен занаята и докато доктор Бормов от сърце обяснява, показва. Супер. Дори да го пича по няколко пъти тъп въпрос от сорта на как се завива имплант. Той обяснява. Супер. Да, много е отворен към това да те научи, да ти обясни, да ти предаде знания. Да. И това е. Много благодаря. Това е един от най-изчерпателните отзиви, които сме получили. Успях да подготвя двама пациенти, които почти само успях да имплантирам, да зашия, дори правих презервация на овела, нещо, което не знаех изобщо как се прави, даже не знаех, че съществува. Научихме да взимаме и кръв, нещо, което също нас заболекарите някакси много ни е страх, защото никой не ни учи. Не е толкова страшно. Супер. Много ви благодаря. От името на Priori Academy и на всички ваши колеги, които ще успеят да стигнат до тази информация чрез вас, много ви благодаря и ви желаем много успех. Призив към всички, които ако някой се колебае дали да се запише или да се гмурне, не се колебайте. Смело напред с главата